Здравейте, уважаеми зрители на свободните думи. Добре дошли в зоната на свободните думи, на свободните действия, на свободните приказки, на свободния диалог между мен, вашият блогър Веселин Стаменов и вас, хилядите зрители на формата Свободни думи. Нямате си представа колко съм щастлив, че вече мога да ви посрещна в нашето студио на toppresa.com, а не по тераси, балкони, ливади, градини и така нататък, там където по време на извредното положение снимах моето предаване. Както видите, спазвам закона, но защото съм се сложил маската, за да не говоря много глупости, да не излизат през нея. Разбира се, това беше в тъл на шегата. Сега ще наруша едно правило, но както виждаме, Министерски съвет го нарушава това правило. Така че аз ще го наруша. Това беше една лека провокация към щабът, който се грижи за нашето здраве от Хитики и Тасос. Но това е друга тема, няма да коментираме сега, защото да ни направим някаква бела, да не дойдат да на такова, защото коментираме щаба и се базикаме с него. Но това е друга тема. Надявам се ви хващам в добро настроение, надявам се, че така психическото напрежение спада, въпреки опитът пореден път да ни вкарат във филма. Затова, уважаеми зрители, днес няма да ви занимавам с коронавируси, няма да ви занимавам с здравето ви. Убеден съм, че всички сте дисциплинирани, убеден съм, че всички спазвате дистанция, дезинфекция и се грижите добре за вашето здраве. Като казвам дезинфекция, тя може да бъде по различни начини, първо на ръцете, после през устата. Оставям това решение на вас. Много съм щастлив, уважаеми зрители, аз Веселин Стаменов, за това, че съм в студиото на Топ Прес и днес ще ви занимавам с една тема, която просто е моя болна тема с години. Тези години от доста време така коментирам и във Фейсбук, в сайтовете ни, в вестниците ни, защото наистина тя трябва да бъде изобличавана и трябва да бъде коментирана тази тема. Искам да благодаря на всички, които споделяте моето предаване на стените си, които лайквате, които коментирате, които плюете, защото без вас то няма да има такъв голям рейтинг, какъвто има, и както казва Слави Трифнов, и тези, които ме подкрепят, и тези, които не ме подкрепяте, правите всичко възможно, за да може проектът ми да върви напред и да се развива, за което съм наистина благодарен, уважаеми зрители. Много интересна тема съм подбрал днес, като разбира се, за пореден път е с факти и документи, което ще покаже едно лицемерие, което преобладава последно време, една такава мода в публичното пространство на България. Така наречен, не е даже мода, по-скоро е бизнес. Бизнесът, наречен опозиция. Уважаеми зрители, сега ще кажете, да, ти сега пропагандираш полза на властта и така нататък, гербаджия, както ме наричате от време на време, или комунизм ръсен, защото и такъв ме наричате, когато критикуваме герб и така нататък, и така нататък, но това е друга тема. Искам сега да коментираме фактът, че как можем да се измъкваме от правосъдието, как можем да ни върви бизнеса без да бъдем репресирани и да бъдем тормозени. Ми как, уважаеми зрители, като се самообявим, като се покажем, че ние сме върла опозиция на едно управление, че ние мачкаме това управление, че ние сме готови на революция срещу това управление, защото каквото и да се направи срещу нас, то ще бъде считано за политическо преследване. Уважаеми зрители, нещо както преди 9 септември, на 8 септември много хора се качиха в планината и слезнаха на 9 септември, като партизани преди това бяха буржуазия. Нещо подобно се получава и сега, уважаеми зрители, с представителите на опозицията. Но нека не бъда така само с общи приказки, ще конкретизирам. Днеска ще ви занимавам с една бизнес дама, която последните години стана една медийна звезда. Тя е родом от Гроце Делчев, корпоративна бизнес дама, уважавана бизнес дама, която в последно време води революции. Уж за да променя системата, но пред фасадата на обществото тя е, нека го наречеме, флагман на правото и на справедливостта, но в бизнеса си и в личните си отношения е, меко казано, агресор и така нататък. Човек, който не е с доста съмнителни и не до там почтени действия. Поне така наподобяват, уважаеми зрители. С мен се свързва служителят на ДГС Гоце Делчев, Илия Иванов Ряков, който е дългогодишен служител, така наречения горски лесничей, човек, който е специалист и с години работи в сферата на горското стопанство на ДГС Гоце Делчев. Сменила доста директори, сменила
така доста фирми, работил с доста фирми. Моето проучване показва, че той е наистина професионалист, авторитетна личност, който е станал жертва на заплахи за убийство, уважаеми зрители на Свободни думи. Тук вече влизаме в сериозната част. Управителката на дърводобивната фирма Ана ЕООД, госпожа Анна Желяскова, сега ще ви напомня коя е тя с едно видео от BTV, е отправила смъртни заплахи към горският служител, както споменах, Ряхов. Това се е случило според сигнал, внесен от него в районна прокуратура Гоце Делчев на 30.04. Нека да видим какво твърди господин Ряхов. На дата 30.04.2020 година, по време на изпълнение на служебните ми задължения, именно експедиции на дървен материал на фирма Ана ЕООД, по повод на това спазвах БДС при експедирането на едра строителна дървесина, а не като дърва, възникна спор с Красимир Стоименов, който живее на семейна чела със собственичката на фирмата Ана ЕООД, Ана Желясков, присъствието на шофьорите Петър Шалев и Кемал Кемалов. При който спор лицето отправяше към мен псовни, обидни квалификации за плахи за здравето и живота ми, бих премълчал по същият, но същият инцидент имах февруари месец пред експедиция на Топола в присъствието на Борис Чепилев и инженер Ахмед Дренчев. Пак по същия повод Ана Желязко ме нарича с обидни думи, псовни заплахи и ме плаши с уволнение и убийство. Това стана практика и когато трябва да експедирам към тази фирма, ме е страх да изпълнявам служебните задължения, пише в сигнала си Илия Ряков, търсики и публичност, защото наистина се страхува за живота си, но нека да видим коя е Ана Желязко. Служители на дърводобивни фирми от Югозападна България се вдигнаха на протест срещу новоназначения шеф на Горското в Петрич. Те твърдят, че той толерира само една фирма и всички останали са ощетени. Протестното им писмо е изпратено и до ресорното министерство, а сега включваме Ирина Жерева с повече подробности. Добро утро, Ирина! Тони, добро утро. Аз се намирам пред Горското в Петрич. Можете да видите колко много хора са се събрали тук. Повода за тяхното недоволство е назначаването на новия шеф на Горското, както и ти каза, който според тях е обвързан в корупционни практики. Какви са тези практики и защо са недоволни от него? Сега ще разбера от моите събеседници тук. Добро утро. Първо към вас, представете се и ни кажете какъв е проблема. Добро утро, Валери Цанев се казвам. Част съм от сдружение Беласица Огражден. Значи тук сме се събрали основно местни фирми, като имаме много конкретни, ясни и точни искания. Значи, директора организира продажба на дървесина. Това е проблема при нас. Просто не може да допуснем такъв начин на управление. Не обичаме такива практики, не искаме те да се повтарят, както са били преди това. Тоест, той се явява ваш конкурент, така ли? Точно така, да. Той се явява в един момент наш конкурент, взима ни работниците, организира продажбата на дървесина и това нещо ни пречи на нас. Значи тук сме се събрали, защото ние се борим за нашата работа, борим се за нашите работници, искаме да имаме работа. Искаме директорите да ни контролират нас, да организират дейността, а не те да изземват нашите функции. Те да стават продавачите на дървесина, а ние да ги контролираме тях. Добре, кажете и вие. През 2018 уволнен от Катунци заради същите злоупотреби, за същите несправяни със задължения от инженер Дамянов. След една година от същия инженер Дамянов, директор НИОЗДП, е назначен като директор Първомай. Един месец след това си кара неговата лична фирма, която става основен конкурент на нас. Продажба на дървесина, на какво ли не се сетите. Тоест вие се притеснявате, че вашите фирми не Абсолютно, могат да работят... обикаля по нашите работници, неговата фирма иска... предлага по-големи възнаграждения на нашите работници, явява ни се конкурент, неговата лична фирма. Продава дървесина. Искам да ви кажа и нещо друго. Само след една година обединиха двете горски стопанства. Предишният директор, въпреки че е подал сигнали и до ЮЗДП, и до прокуратурата, вместо да накажат този сегашния Ефремов, те уволниха директора, който е подал сигнали. На негово место назначиха същия, който трябва да уволнят. Които ние сме сега против него. Няма условия, не поставяме никакви условия кой да бъде директор. Който искат да поставят. Само да не е този. Да си го вземат, след като е толкова ценен кадър, уволняван, назначаван, нека нагоре да го издигнат още по-нависоко. Но да не е тука. Добре, кажете и вие, търсите ли някакви срещи с ЮЗДП, за да представите вашия проблем? Значи, ние имаме сходен проблем от Гоце Делчев съм аз. Фирма, която е работила с инженер Ефремов, два пъти е уволняван, нося доклад от Министерството, 2011 с 11 листа страни, където е уволняван за
твърде много корупционни схеми и така нататък. Само искам да ви прекъсна за малко. Когато обаче той е назначаван, очевидно е погледнато неговото досие и той няма съдебно досие, очевидно. Защо няма? За да бъде назначаван. А питам защо няма. Питам къде е прокуратура, съд, защото аз съм давала срещу инженер Ефремов в икономическа полиция доста данни, които са проверявани и е давано всичко това, което съм давала като доказателства. Пак има подадени сигнали в прокуратурата и в момента, но прокуратура и в момента има от предишния директор. Да. И пак ти казвам, какво направиха? Уволниха директора, който подава сигнали, а назначиха този. Икономическа полиция си върши работата, стига се до районна прокуратура и всичко се спира до там. Това не значи, че главният прокурор няма да се самосезира при положение, че същото е и в ДГС Гоце Делчев. Ние не сме тук, за да дискредитираме правителство или пък някакви политически, някакви дивиденти да вадим. Не, напротив, искаме да работим. В същото време, същия проблем имаме и в ДГС Гоце Делчев. Назначават се дискредитирани и компрометирани личности. Не мога да разбера защо. Нали? Най-вероятно системата, която министър-председателя по-рано в своето опозиция, когато беше 1945, най-вероятно си върви тази схема, след като се назначават такива компрометирани личности. А при положение, че има млади и достатъчно образовани и достойни хора, които могат... Още наши искам да ви... Както виждате, Ана Желязко е с толкова добро сърце, видимо. Толкова добра жена и така всеотдайна в работата си, че организира пламенни революции и да събаря лошите корумпирани държавни служители, които трябва да контролират тяхната работа. Тоест, ако някой спази БДС, както в случая господин Ряхов говори, и спазва правилата и пречи по този начин на идеите и дейността на Желязкова, то бива заплашван с убийство, репресия и уволнение, най-вече, защото тя имала връзки, така поне твърди горския служител. Но това не е, това не е всичко, уважаеми зрители. След като на 30 април Ана Желязкова заплашва Ряхов пред свидетели, нали беше 30 април, да, заплашва с пред свидетели, които са потвърдили, тя била привикана в полицията. По моя информация, там също се е държала арогантно, обяснявала, че жертва на мафията и така нататък, макар че бори мафията с мафиотски приеми, което е много така, много завидно и така приятно действие, може би похвално, хвала за това нещо. Но на место да се вземе пулка, макар че предупредена и с протокол, Желязко нарушава българското законодателство за пореден път и агресивно подхожда към Ряхов на 5.5.2020 година, когато пак пред свидетели обаждане, пред свидетели тя се обадила на въпросния горски на 18.06 в 20 и пак е заплашвала и на 5 го е заплашвала, извинявайте, просто наистина знаете, че съм потафек, и на 5 го е заплашвала май така, и после на 18.06 в 16.27 часа пак е заплашвала да си оттегли рапорта Ряхов, защото ако не си го оттегли, наистина ще му случи това, което се е канила в първата жалба. Браво на революционерката Ана Желязкова, браво на нейната борба с корупцията. Ще борим корупцията с корупция, както се казва. Ще бием мутрите с мутринските номера. Така ли ви, госпожо Ана Желязкова? Това ли е вашият пример? Пред медиите сме жертва на агресия и на репресия, а пред тези, които трябва да контролират нашата работа, ние плашим с убийство, плашим с бой, плашим с уволнение, защото имаме връзки в Земеделското министерство, ще разберем кои са тия връзки и ще питаме държавните чиновници, които опъват видимо чадър над Желязкова и изпълняват нейните искания и устояват нейните бизнес интереси. Защо се случва това? Това нормално ли е в България, уважаеми зрители? Всичко това прикрито зад лице на опозицията. Тоест, когато ти си опозиция и плюеш властта, всичко ти е позволено. Можеш да плюеш, можеш да обиждаш, можеш да заплашваш, можеш да репресираш, можеш всичко да правиш и да плюеш пред телевизията и всичко, което поискаш, и всичко това ще бъде определено като политическо поведение. Не е като репресивно, мутренско, престъпно. Това е политика. И за да не ме обвините, че някой сега е ангажирал, ме е ангажирал с тази тема, макар че за нея има документи,
господин Раков е един обикновен държавен служител, който си търси правата, ще се обадим на телефона на госпожа Анна Желязко пред вас, напълно реално, непредварително, за да поискаме нейното становище по темата. Слушайте, какво ще кажете? Чува ли се? Да. Добър ден! Добър ден! Госпожо Желязкова! Защо? Здравейте! Веско Стаменов се обажда от Топ Преса. Удобно ли е? Да, слушам какъв е този интерес към мен от Веско Стаменов. Знаеш, много добре познаваме се, че да, съм порък... Да, няма смисъл да пишеш. Защото няма да е ли се приятно. Не, значи, говорим за Илия Раков, случай Илия Раков. Какво мога да ми кажеш към твоето мнение, за да не бъда обвиняван в после в някаква тенденциозност или насоченост? Ага, добре. Само че аз съм София, ще дойда да се покажа. Наистина трябва много обективно да се покажат нещата. Да. Макар че смятам за прокуратурата това да се запазя, но нека да излезе и пресата, макар че рано е да излезе и пресата. Въпросът е, вие заплашвали ли сте Илия Раков пред свидетелите, Шалев, както той твърди пред полицията, пред шофьорите? А това нормално поведение ли е, според вас? Да, вие ще ме държите морал ли? Не. А, вие май... Не бе, аз също... Да. Ако... Не, да, айде сега, ще се учим, аз съм на 50 години млади момко. Моля. Добре, са по тая лойка някой като ни угоди, теглиме момайните и това е. Не става дума за угаждане. Не става дума, всичко преля. Всичко преля в тая държава. Хубаво ме записвате, но всичко преля. Така, искате ли да говорим наистина или ще ме записвате? Няма да говоря тогава. Добре, дай да се видим да говорим тогава, за да няма... Аз съм съгласен да ти дам трибуна, ще ти дам пред камера, пред всичко. Няма нужда, няма нужда трибуна. Не искам трибуна, не е нужно. Значи, не е нужно трибуна, не. Какъв зор трибуна? Аз се обаждам напълно коректно, за да можем да разберем какъв е случая с Раков. Значи най-лесно ще кажем, Раков дойде, каза, че Анна Желязко му заплашва с убийство пред свидетели, аз ние ще го пишем и мисли източник, но коректно и точно да се чуе твоето мнение. Искам да знам как стоят нещата. Па да, безпрете с Тошко, моето мнение. Кой е Тошко? Аз посещавам на ден по 10-15 кабинета на различни институции, Дорако Желязкова. Няма смисъл да се оправите на застреляна муха. Така, безпрете, ако обичате. Ама каквото решите, това пишете. С една дума, твоето становище, че на Раков си му теглила майните, просто защото нещо... Не, не съм му теглила майните и нищо подобно. Добре, добре. Е, как да ти звъна и да питам, верно ли или не, че си псувала и си заплашвала с убийство един горски служител? Това не е вярно. Това не е вярно. Да. Абсурд. Това не е вярно. И другото, което така, ако претендирате за сериозна медия, нали, писател и друго трето, защото наскоро там четах за вас малко. Така? Нали? Да. Правете си ги както трябва нещата. Защо трябва да ги правите жълтини? Ама, и кое е жълтно, че ти звънкам и те питам директно... Така. Да извадим на Тошко нещата. Извадете ги, ето пак ще ви дам трибуна. Какъв е проблема? Аз говоря в момента за Илия Иванов Ряхов. Дайте да извадим. Ами вижте сега. Това, което Илия Ряхов казва, не е истина. Това също ще го... Да, но в началото на нашия разговор, госпожо Желязкова, заявихте, че сте му теглила майните. Сега ми казвате, че не е верно. Няма как да станете млади момко, става едно сериозна медия. Да, запитате ли го, ще го отразите ли?
ще го отразиме всичко, каквото ми на буква по буква. Буква по буква ще бъде отразено, обещавам. Ще го отразите ли, да, желаскова, както в полицията бъдехте издокарали. Желаскова, обишлено, нали така, с сарказъм и всичко останало. Не е нужно всичко това да го правите, ако искате да сте. Така, госпожо Желязко, влизаме в една полемика. Значи, вие не сте или сте заплашвала Рахов два пъти по телефона. Има в случай, в който сте му звъняла на 18 юни, посочен на и час 16:27 часа, в който сте му казали да си махне рапорта и да си махне жалбата. В противен случай пак ще има кютек и заплахи. Имало ли е или не обаждане от ваша страна към Рахов? Защото ще го изгоните от работа явно? Не е вярно, аз имам свидетел. Разбрах. Разговор е записан. Сега, разговора към на 18, в 16:20 е записан. Така, кажете му на Илия Ряков и на режисьора ви Тоше Бюро, че разговор е записан. Така, това е... Ще се докаже. Така, смятате ли, че ще бъде неподготвена? То е смешно, уважаеми зрители, но както виждате, станахме смешковци за това, че питаме. Ако не питаме, ще станем изпълнители на поръчки. Чухте какво каза Анна Желязкова. Първо казва да, теглих му майните, после казва не, не му теглих майните. Къде е истината? Вие сами преценете, уважаеми зрители, полуистини, нахвърлени, видимо така. Изключително съм загрижен за психическото състояние на госпожа Желязкова. Лицето на морала, както видяхте, флагманът на BTV за справедливост, не се представи блестящо пред камерата на Топ Преса. Пак за пореден път изпълняваме поръчки на Тодор Гюров, на Пешо Иванов, на който иде. А в случай има един конкретен случай, тегляла била майните на Горския. О, после не му ги е тегляла майните. Ама пак му ги е тегляла. Ама защото му ги е тегляла. Защото му ги е тегляла. Разбирате ли, уважаеми зрители? Това е... Не ми звъни Желязкова, друг е номер, да не кажете, това е нейният номер. Да не кажете, 7272793, това не е номерът. Така че не кажете, че тя пак звъни. Един път го псувала, втори път не го псувала. Това нормално ли е да го псуваш, това нормално ли е да репресираш, това нормално ли е да тормозиш, мешковци сме били и така нататък. Човек, когато лъже, се огълпва. Това е моето мнение. Не знам дали е така. Не мога да кажа, че е Желязкова лъже. Това ще го установи прокуратурата, но както е видимо, другарката Желязкова за пореден път се... Някой би казал, че се осрала до ушите, но аз няма да го кажа това нещо, защото наистина е гнусно, уважаеми зрители. В нашата работа има едно правило, което е от години и са научили стари издатели, които казват: не тъпчи лайна, защото ще ти миришат. Да, ама как да ходиш по чистата пътека, като те преобладават всеки ден? Ти като си свободно мислиш човек, като си в правото си, няма да идиш да псуваш и да заплашваш, няма да идиш да се правиш на откачане или да си откачан. Ти ще идиш и ще сигнализираш, ще действаш. Ще действаш изцяло по законов път и всичко ще бъде публично. Защото ако бях така злонамерен, и май може би ще стана, защото за пореден път ме обиждат без да има причина, ще питам Желязкова на какви цени вкарва в Гърция пелети. Но това ще го оставим в един отделен епизод на Свободни думи. За сега ще се задоволим с това, с документите, които разполагат от преса, от МВР и прокуратурата, внесени, депозирани с рапортите му, с докладите му, с всичко, и завлече с свидетели, които потвърждават казаното от Рахов, докато тя казва да, псува го, не го псувах, ма вие ма записвате, аз ако съм си чист, ма записвате колко си искате, уважаеми зрители на Свободни думи. До тук по темата, разбира се, тя ще бъде отворена, ще действаме и за напред по темата, защото видимо темата бизнесът опозиция в България преобладава. Много лица, които са в момента антивластта, всъщност
целят с плюенето си към властта да прикрият извършените от тях престъпления, нарушения и най-важното, което кръжока с ръчни ръце да продължава да работи. Защото ако сега утре хванат Желязко в нарушението, ще кажат, да, да властта ме поръча. Тая държава срещу, държавата е срещу мен. А всъщност реалността е съвсем друга и вие я видяхте в звук. Ако дойде, пак казвам от ефира, те ще го гледат на предаден ден съм, другарко Желязкова, госпожо Желязкова, каквато и да си Желязкова, заповядайте в офиса на Топ Преса, заповядайте тук, изобличете мафията, изобличете разбойниците, но и ще отговаряте на въпроси, доста неудобни, смея каза, престъпно. Но това друга тема, доста неудобни въпроси, ще завърша до тук. Това беше всичко от мен, уважаеми зрители. Сега е голямата новина, предстои рубриката на Методи Библиотекарски Безумици, която до преди време беше в един друг формат Неудобните, с което говорихме с моята колежка Марията Димитрова, се завръща в ефира на Свободните думи, уважаеми зрители. Гледайте Методи Библиотекарски и Безумици, след което ще кажа две думи и по неговата тема. Дами и господа, днес се намираме в домът на Боби Ингелизов, момче от Благоевградския квартал Струмско, което миналата година, в края на миналата година, пострада много тежко. Боби, разкажи ни за този случай. На 29 октомври 2019 година се бех разбрал с един колега да отидаме прекараме инсталация Благоевградски квартал Грамада, на една къща. Отиваме и същия фатален ден се случи инцидент с мене. Срутва се една бетонна козирка върху главата ми и благодарение на огнеборците съм жив и на лекарите. Какви са обаче последствията? Сега, значи, предстои ти тежка операция? Предстои ми две. Една на чието и една на окото. Окото в момента как е? Виждаш ли с него? Окото не виждам с него. Трябва да се трансплантира роговицата. Да, а челюстта какво е? Счупена на няколко места? Челюстта е счупена на 2-3 места, която с течение на времето е зараснала на криво. Има още вчупане. Опасност от загнояване и трябва да се слагат импланти, за да се оправи. И много скъпа, непосилна за мен. Какво помниш от този ден? Какво точно стана? Значи помня, че колегата дойде и ме взема тук зад блок. Говорим за квартал Струмско. Зад блок, къде живея, да, в Струмско. Да. Отидехме на обекта, почнахме, работиме. Той отиде някъде за материали. И имаше още двама, които работиха над мене, отгоре, на горния етаж, на тапана. Къртиха нещо. Аз изгледнах от бънка и пуших цигари. Друго не си спомня. Спомня ти как се улих в болницата. С ужасни болки, предполагам. Ужасни болки. И до ден днешен продължават и болките, и физиотерапията. Каза, че има поражение на дроба? Дроба беше издупчен от щупване на ребро. За сега слава на Бога, добре е. Не ми се дава боле. Единственият проблем е окото и тюнето. Какъв е този размер на тази плоча, която е паднала върху тебе? Еми те са стандарти. 1,20 на 80-90 см. Добре, сега да кажем конкретно за операцията, която ти предстои. Докторите искат 4000 лева. Минимум. Тоест минимална цена, за да започне операцията. Здравната каса
не покрива абсолютно нищо, а имплантите са били много скъпи. Да. А другата операция за окото още не се знае. Защото са били носът и зрел и най-рано септември месец ще стане. Застраховка някаква нямаш? Не си имал? Няма. Тоест ти отиваш на... В България масово се практикуват шефовете да укриват данъци, като не пускат договори. Тоест това... ти си работил във фирма, така ли? Значи по принцип към фирма трябваше да съм. Но на приятелски начала. Да. И така. Дами и господа, това е Валентина, майката на Боби. Госпожо, представете се на нашите зрители. Казвам се Валентина Митова-Ангелизова от Благоевград. Живеем с Боби самички в апартамент. Как разбрахте вие за този инцидент? Кой ви се обади? Обаден се жената, която къщата Боби посрада. Дойде вечерта в 11 часа и ме уведоми, че моя син е претърпял злополука. След това отидахме заедно с нея до болницата. Настоявах да го видя. Когато го видях, детето ми заспа. Беше 15 дена в кома. И всеки Божи ден ходих в болницата. Какво ли не чух? Че чувам дете без мозък. Че това дете е само за органи. Всичко това претърпях. Но с Бога напред, винаги с молитва, детето ме оживя. На 15-я ден той дойде от кома, излезна от кома. Когато ми се обадиха от болницата, че детето ми е излезнало от кома, големото сърце ми се отвори. До такава беше заспал и аз. След това, всеки Божи ден пак ходихме. Продължавахме. До 33 дена той лежа в реанимация. След 33-я ден ни изписаха от реанимация, отидахме у хирургия. Аз бех придружител. Той нямаше сила, беше кост и кокъл. И там ме уведомяваха, че той няма да се осъзнае къде е. С борба, силна воля и с молитви на Дедо Господ. Само той ни спаси. Казвате, че са ви казали, че това дете става само за органи. Кой се е осмелил така да го каже това нещо? Лекарите. Доктор ли? Доктор. Лекарите. Но Дядо Господ вижда. Аз не съм съдник. Аз не съда. Дядо Господ вижда. Боря се с нохте и с зъби, колкото мога да го възстановя. Сега вие знаете как е било в самото начало. Според вас каква е прогнозата? Тоест, добре ли се развива в момента? Да. За сега добре, но от тук нататък не предстои голема борба за операции. До тук не ни разрешаваха лекарите, защото той имаше кръвоизлив на мозъка. И нямахме право да заемаме никакви операции, защото ни казваха, че това е опасно. За на масата може да умре. Да. Две операции предстоят? Да, две операции предстоят. Едната операция, която сега искам да ми помогна, който имам нужда от помощ от хората, защото това не е по-силно за нашето семейство. Това е за чайнето. Щупване на две места, зарастване и ако се забавим повече, ни казаха, че има вероятност да загнои. А след като загнои, спасението нищо. Добре, за окото как стоят нещата? За окото вече имаме лекар, който го лекува окото. С него държиме връзка, ходим на профилактични прегледи,
но ни каза, че по-рано от септември месец окото не може да го оперираме. Той също е с внос от Израел. Роговица. Цената? Знаете ли? За цената не е казано. Попитахме лекара, но той ни каза, че миналата година била една цена, сега следвала друга цена. И все още не знаем цената. До септември месец няма да знаем цената. Да. За сега това единственото къде е. Ами ние в момента изписваме банковата сметка на екрана, така че всеки човек, който има голямо сърце, може да помогне. А пък ние ще се свържем с кмета на община Благоевград, защото знаем, че се отпускат такива помощи, пък ще видим какво се случи. Дай Боже. От интернета ли ти има? Как да коментира човек пък след този филм на Берег Тарски, след този епизод на Безумици? Наистина се надявам заедно, уважаеми зрители, споделите това видео на страната, за да могат да видят повече хора, защото Боби наистина има нужда от нашата подкрепа. Единството, което мога да кажа, че няма как, ще трябва да мъкне малко политика в тази кофти ситуация, е, че в началото на своя мандат, Благоевград, понеже Боби е Благоевград, в началото на своят мандат, настоящия кмет на Благоевград, Румен Томов, който последно време ме плаши със съд, защото изпълняваме неговата заръка за това да го разпърваме на кръст. Ние медиите, нашата работа била да го разпърваме на кръст и ние го разпърваме буквално с неудобни въпроси и теми. Първото нещо, което направи Румен Томов, каза съм го в това предаване, да дари 5000 лева на свой приятел, който се призна, че е алкохолик във вестник Струма, за това, че му се запалила вилата в едно благоевградско село. Причината за тия пари, защото просто човекът, държавните пари да бъдат дадени, което е срам и за общински съвет Благоевград, което е срам и за кмета, да бъде даден този човек да се ремонтира вилата. Запалената вила, затова ти се напил. А такива като Боби винаги остават в ъгъла да живеят своето страдание. Боби няма връзки, Боби не е от БСП, Боби не познава Сашо Мановски, Боби не познава Томов, Боби не познава никой. Боби познава болката. Но, за съжаление, на политиците и тези, които управляват бюджет за подмагане на точно такива млади хора, не им показа такива като Боби. Защото Боби няма да им донесе гласове. И Боби няма връзки. Моля ви, уважаеми зрители, да помогнем на това момче, с което можем. Дори едно споделяне на вашата стена. По случая може да намери хора с големи сърца, които съществуват извън политиката, в бизнес. И не само в бизнес, разбира се, и в обикновения живот, за да може наистина да променим към добро живота на това момче, защото такива хора заслужават да бъдат подпомагани, а не партийни алкохолици, които са близки с кмета. Умишлено го правя този ракурс, за да провокирам Томов да се трогне и да извади пари от бюджета, предназначен за болни хора, да го дава за правилната кауза. В крайна сметка, нали икономисвате пари. Господин кмете, помогнете на тези хора, които наистина имат нужда. Провокирам ви с тази остра критика, не за да могат да ви обидя за пореден път, а с цел да ви провокирам да помогнете на един човек в кръщяща нужда. Това беше всичко за сега от свободната зона, свободните думи с Веселин Стаменов. Аз продължавам да си слагам маската, защото знам, че маската и ограничава и говоренето, а човек като говори много, си създава много проблеми и го наричат смешко. До следващия път.